Ако отговорът е булката, съответно вдигате червения балон. Ако отговорът е младоженеца, вдигате синия балон. При съвпадение на цветовете това означава, че мислят по един и същи начин. Някой ще му дава ли още така напътствия? Какво да казва човека? Добре, можем да започнем, разбрахте играта. И така, преди 10 години, благодаря, Сашо, преди 10 години, кой забеляза пръв другия? Страхотно, браво! Браво! Много беше важно да започнете в синхрон. Преди 10 години, след като се забелязахте съответно, кой целуна пръв другия? Страхотни сте! Дето се вика, Цеко, не ги излагаш хората, браво! Кой се сърди повече във вашата дойка? Почнаха се вече разминаванията. И последно, да задам ли още веднъж? Кой се сърди повече? Няма да... Добре, честни са. Броим едно минус от съвпадението. Кой изкарва повече пари? Добре. Кой харчи повече пари? Как завъртя главата, ако знаеш? Колко беше сигурна, че ще вдигнеш и ти червения балон? Кой готви по-хубаво? Знам ли? Аз не знам, проверявам. Кой изхвърля буклука? Единия балон. Не, той вдигна. Другия. Признай си. Добре, другия е. Червения. Няма да ви пишем минус. Кой пее по-хубаво? Той е готов. Не да му прехвърляш така нещата. Минус 2. Добре, продължаваме. Кой става нощно време да се храни? Цеко, не можах да разбереш защо жените реагираха така. Те откъде знаят? Казал си мама. Добре. Кой говори по-често по телефона с родителите? С мама? Какво и става, бе, хора? Само първите две съвпадения имаш и продължавате да се разминавате. Кой планира отпуските и почивките? Чудесно. Този, който харчи повече пари. Така е. Кой разпределя финансите в къщи? Браво! Всички сме много доволни от този отговор. Цеко си призна. След време кой ще възпитава децата? Я да видим. Моля, тия хора. Да ви кажа, можеш ли още да походите малко, докато се познаете? Тя каза, че ти каза, че ти. Не отстъпвате в някои неща. Кой е по-отстъпчив? Кой казва, добре, айде, ти си прав. Браво! Аплодисменти, браво! Добрия, Цеко! Добре, кой предложи брак на другия? Знам ли, някой път са отговорили по друг начин? Чудесно! Сега ви предстои първа брачна нощ. До тук сте долу-горе 50-50, така. Този отговор ще наклони везните към това, да, познавате се добре или не съвсем. Така, първа брачна нощ. Кой ще заспи първи? Какво ще? Вижте какво, няма да се разберем така, спора ще го решим след малко. Само да ви питам, знаете ли какво се прави първата брачна нощ? Броят се парите, там знаем хората. Добре, застанете до мене, благодаря ви. 50 на 50. Имате още време да поедете